Здравейте, приятели! Аз съм Яни и добре дошли в новото ми видео на Brawl Stars! Както може би сте забелязали, не съм играл тази игра от няколко месеца. И това е поради липсата на достатъчно време. Обаче, макар че някои хора смятат, че играта е за по-малки деца, на мен все пак се ми харесва, защото като я играя веднъж в месеца и всеки път има нещо ново. Както може би сте забелязали от заглавието, вече имам легендарна карта. Интересното тук е, че не я отворих аз, а ютубъра на име Ванко, който направи двучасов бокс опенинг на акаунти на различни хора. И аз участвах там. А сега ми се иска да видим какво е отворил той в акаунта ми. Okay, sir. Окей, Яни БГ. Яни БГ. А, защо съм го слушал? А, той при... Добре, привия си съм, добре. Ето, то съм го слушал толкова. Напред ще има 33 неща, има Яни БГ. Като има ли легендарен броар, мисля, че имам, взещам, че има. Не, няма легендарен броар, така че мисля, че това е момента за апартамента. Т.е. да му пакте на легендарен броар. Едно такова ново нещо почнаха да правят на центъра. На центъра, като почна мачи там, да ми рекомендат. Много е досадно това човек. Изгледам сега в момента, като говоря, така не спивам да го говоря. Много мраза. Big Box, следващата кутия, която отпараме. Please, Supercell. Пада ли се нещо? Кро! Пада ли се легендарен бро, хора? Извикваме! Пада ли се легендарен бро, хора? Кро! Ето че пакнахме чисто нов легендарен бро, който никога не сме паквали в историята. За първи път пакваме кро, човек. Пакваме скапане, кро! Oh my goodness, bro! Oh my goodness! Мисля, че никога не съм го паквал на видео, човек. Мисля, че никога през целия ми живот не съм паквал Crow на видео. Паквали сме Spike, паквали сме Amber много пъти, паквали сме Sandy, Leon, но Crow мисля, че е единствения брон легендарен, който никога не бяхме паквали. Пада ни се Crow, човек. Let's go, Supercell! Мощно W в чата, в коментарите, където и да е. Просто мощен спам, човек. Пада ни се Crow. О май гъднес, бро! Crow, о май гъднес, човек, let's go! Let's go, човек! Ето това, сега съм хайпнат. Ето както ни се падат неща, как да не си хайпнат, човек? Как да не си хайпнат да отпадаш? Мисъл, пада ти се Crow, човек. Благодаря ви, ей, пада ни се и гаджетите, какво да искаме. Супер се, вие сте велики. Пада ни се Amazing Crow. Не мога да правя, ще му го оставя така да може като влезе. Буквално той няма всичките епик броури и му пакнахме първи легендарен броуър. Oh my goodness, човек. Можем ли да счупим рекорда? Мисля, че рекорда ни за най-много легендарни броури! Две неща наведнъж, какво се случва? Ах, не е броуър. Паднаха ни се от Big Box две неща. Гаджетата на платформа, мисля, че някой е случило. Мога да е случило, но аз сега не си помня Box Open за какво е било преди, но и мисля, че е много готино, ако мога да чупиме то рекорд, може да го изчупиме в един акаунт направо! Няма да отговорим печагата, Яни. Аз даже срещам кой е точно Яни. Огромен печага, заслужава го определено. Падал му се първи легендарен броуър, така че огромно дъбъл и се надяваме, че ще продължаваме така напред и че ще продължаваме с този просто уникален късмет. Ако желаете, може да погледнете цялото видео на Ванко от линка долу в описанието. А сега нека да включваме играта и да пробваме новия герой. Така, скъпи приятели, имаме Crow. Ето го, имаме и квест с него. Директно пускам един Soul Showdown, ето така. Къде се пускаш и какво става? Значи, много нови неща има в тази игра. Crow го знам, виждал съм го в игра как е, но не съм играл с него. Сега вече ще играя, което е перфект. Имам 2400 живот. Стрелям и взимам демидж. Опарвам го с такова великосна вич. Hello. Ето оцелих го. Давай, давай, давай. Ох! Умри! Дай! Добре. Сега може да съм малко слабичък, тъй като за първи път игра с това нещо. Забавното е, че взима и от кутийките демидж, което ми харесва. Така. Тъс. Ай, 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 ай. О, не, не, не. Оле, забавя да... Ай, ай, ай. Оле, ле, хора, какво се случи току-що? Това супер пауър мога да изкоча на някъде, но аз директно го цъкнах, не така, защото... Да, но мога така да направя. Ето, пълно хоп. И някак се успях да убия Емза, което е великолепно. О, има сокчета, което е прекрасно.
А този човек не го виждам. Не знам къде. Ето, вече съм голям. А, ето, видях го. Здравей, оле, елпрем, ужас. Ужас! Така, внимателно. Без се притеснявам. Хоп! Ела сега, ела. Къде си? Не мога го оцеля. А я оцеля го, ап. Добре. И първа успешна игра с скрол, първо място. Цели 10 купи, не мога да повярвам. И така, нека да видим сега какво ще се случи. Има modifiers, супер. Така, тук виждам Дарио, който... малко ме притеснява. Така, тук една нитка идва, можем ли да я целим, естествено, че можем. А, what? Целих ли? Ето, ръскам тук веднага. Нападам ги. Така. Здравей, Джаки. Ох! Ама, той auto-aim хич не е добър. Ох, скачам. О, даже като скачам и хвърлям нещо интересно. Окей. Шели, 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 шели. Бягаме от шелито. Шелито е опасна. И отново шоудаун, което означава гарантирано второ място. Отново срещу Емс. А не. Оле-ле, добре, тая Емс е много силна. Второ място е добре, бих казал. И то даже супер. Като че ли прави доста нисък демидж, но може би е нормално за него. Здравей, Елпримо. Отлично, не те виждам и напълно те виждам. Оха, 2112. Охо, виждам Нита. Нита и Роза. Тази Розичка можем ли да я вземем? Може би можем. Елпримо, а добре, той няма нападна. Мога ли да го пробвам? Май ще го пробвам. Трябва да съм внимателен, защото това стреля отдалече. Но все пак трябва да съм внимателен. Взимам го, добре, супер. И отново шоудаун, което е второ място. Къв си ти, бе? Бъди, той как? Той е много силен. Много демидж има. 1368. Можем ли да го вземем? Можем естествено да го вземем. Аз съм много добър. Предвид това, че е нов играч и игра за първи път. Доста добре се справям. Това си ти, бе? Бе, ау! Това беше много лошо представяне. Така, удрям това и директно идвам към това, защото другото би трябвало само да... Nope. И да, ще трябва на 20, добре. Значи трябва да събивам точки за този герой и да го апгрейдвам. Тъй като е легендарен, ще го апгрейдвам. Не прави наистина много демидж, но ще го апгрейдвам. Здрасти, Брок! Охо, оцелих го с едното удърче. Защо стрелям куршуми в момента, май. Охо, Брок ще иска сокчето. Няма да му го дам сокчето на Брок. А сега ми е лати. Ела ми сега тук. Е, ти пак правиш този демидж. Добре, направих кил. Ама на Брока. Той му взе паверчето. Добре. Той взе още едно паверче. Но аз идвам ето така. Здравей, здравей. Ох, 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 ох. Оле-ле, тук стана опасно, тук стана опасно. Бягай, бягай, Карло, тук, бягай. Карло, бягай от тук. Бягай. Светина да не мазе. Това беше супер. Това беше мега интересно. Няма тук, знам, че има някой. А, не, няма всъщност, има един. Бабли, който беше последния, буквално. С дори не знаех, че е последния. Хоп. Айде, нападаме ги. Газ до дупка, газ, газ, айде, отново спечелвам с крол. Взимаме сокчето и директно нападам Брок. Да, аз исках да скоча с лута, но просто не успях. Ето ги, нападнаха се, шоудаун. Скачвам с сокчето. И дали това отново ще е първо място? Да, това е отново първо място. Не мога да повярвам. Я да видим колко токенчета ще ме даде. 66 купи, 1362 токенчета. А сега мисля да направим няколко игри с приятеля ми Крум,
за да видим как ще се справи новото ми гарванче. Също така, ако сте стигнали до тук, може да се абонирате за канала ми и да си пуснете камбанката, ако все още не сте. Освен това, ако направим 10 плюс харесвания, ще продължавам да снимам на Brawl Stars, така че пръскайте лайк бутона и нека да започваме. И така, ето ни отново. Аз ще говоря малко по-тихичко, тъй че вече е късно. Има тук едно поко срещу мен. Идвам. Була уби, почти. Да, Була предполагам, че го уби. Остана да. Един живот, Була помощ. Не, не, Була умря. Ти го уби. Този е убит. Готови сме. Много добри. Горе са. Оп. Айде, и така, готов. Първа отборна игра, успешна. И така... Между другото, моите хора няма да чуват звук, тъй като звука много разсейва. Това е личното мое мнение. И няма да му чуват мен ли? Няма да чуват звука на самата игра, или мен? Да. А, то аз играя без нея. Ени, напарете му сандвич. Нападам го. Ай сега и Джакито. Ау, тази Джаки е много лоша, бе. Браво. И аз имам лутче, което е супер. Имах, използвах го за... Хоп! Съжалявам, че съм толкова... Джакито, без да искам. Убита? Остана само Джакито. Готови сме. Много сме добри. Да. И така, ето че отново продължаваме. Този път към ще смени героя. Аз мога не мога да го сменя, тъй като днес тествам новият ми герой Крол. Първата ми легендарка. Както можеш да видите, аз играя с господин Спраут. Защото ми е основа купи, просто искам да го видя как се играе. Има тук една Роса, която е един с него фено герой. Помежду другото, пиеш дали искате да гледате още видеа с Яни или като цял видеа на Brawl Stars. Ай! Ао, Яни! Край. Пребит съм. Остана само господин Яни. Изи. И спечелихме мача. Връщаме се за следващата игра. Оп, тук има един... Убита. Шелето е убита. Ей, това Рико, не знам откъде се появи. Добре, готови сме. Добре. Джиджи. Давай. Рикото ми, че сега ще умре. Да, го знах. Интернетът ми, човек. Добре. Там са. О, добре. Аз май ще го таковам. Еми? Yes! Добре, супер, много съм доволен. И така, приятели, сега решихме да поиграем малко Brawl Ball с Крумчо, както може да видите, за да видим Крол как се справя. Ето, започваме играта. Аз съм много тъп. Леле, какво направих? Какъв е тоя герой, бе? What? Не знаех, че има герой, който може да лети. Ей, не е този Яни БГ. Яни БГ, който току-що вкара гол. Аз си вкарвам първи, сега не знам какво прави. Не знам, аз... Охо, е това е. Перфекшън. Изи. Яни е най-добре. Прекрасна игра. Както и да е, скъпи приятели, това е втората ни игра. Мали как да вкара! Някакъв мисна на огърно. То някакъв се казва Оскарпи. О. Дали? Но Яни ще вкара. Аз вкарвам. Тук беше председател нас, нали знаеш? Аз тука... Яни, не казвам аз, нали по скрипта трябваше да го направя така. Крумчо, Яни, вкара! Мачо, и ето и последната трета игра на Brawl Ball с Крумчо. Тази игра ще е и последна за епизода, тъй като вече стана към 15 минути. А както знаете, аз не съм фен на другите епизоди. Не съм, там... Как се нарича човек, който критикува там бодитата на хората? Критик. Е,
То не е критик, то е там феминист ли, не знам как се нарича от това дума. Не. Не критикувам хората по телата им, но брадър, къде беше този дебелия герой? Не, аз току-що! Един герой има, на който е на буквално една плюнка. Аз бях пребит от това покемонче. Покемон, о, къде ми е мишката? Не! What? И двамата ли умеят? Не, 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 аз съм умея тук. Хъ! Хъдихи! Така. Върдете скарпи! Хора, още 30 секунди от играта стават. И ако никой не вкара, ще има там, как се казваше? Sudden Death, нещо такова беше. Да. И така може да кажа, аз залагам на брейк, да, ама не съм сигурен точно как се казваш. Добре, аз просто така държа топката, ще пара някакви такива къси. Изчакай, нека да дойде и това крайното. То не, или спамва е така... Не, давай. Су! Овертайм. Еми, супер. Близко бяхме. И така, смятам до тук да приключвам за днес. Падна ми се крол и мога да кажа, че един доста добър герой. Така че, благодаря ти, Ванко, че ми го отвори. Както казах, ако съберем над 10 харесвания, ще снимем отново на Brawl Stars. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до скоро.